Остали са през службе. Какво бомо преживели? Тъйна. Какво бомо покривам се с рожка? Матроци. Какво не им разложим да тоталита с кремени море? Три. Доволя. Час е да обърнем ново поглавие в своем живлению. Въживлению со смерне поминтне маленкости. И по навади се преломнице догаяо об точно долочених дневих, об точно долочених ура, об точно долочених минута. И за готово е еден измердател в ваши преломници бил дан, ко сте се родили. Се сринете? Да? И напишите дан, ко съм се понови.